Привет, Дими! Аз се намирам в галерия Ракурси. Тук ще разглеждаме изложбата на Явор Боянов, която е озаглавена Ego Death, смъртта на егото. Тя продължава до 1 юли. Това е втора самостоятелна изложба тук в Ракурси на Явор Боянов. Иначе има над 14 самостоятелни. Какви истории разказва той? Ego Death, смъртта на егото, е част от, завършва всъщност една негова трилогия. Виждате този негов стил, който очевидно е вече разпознаваем. Но какви са историите за картините, темите, посланията? За това ще си говорим, докато разглеждаме. И ще срещнем и с галеристката Росица Чушова. Включвам отново Александра Гюзелева от Ракурси. Привет, Дими! От споменатите до сега автори рязко скачаме в съвременността с изложбата на Явор Боянов, която може да бъде разгледана тук до 1 юли в галерия Ракурси, смъртта на егото. Заедно сме с Явор Боянов, както и с галеристката Росица Чушова. Да започнем разказа с вас. За втори път каните този автор в галерия Ракурси. С какво ви привлече вниманието в началото? Как бихте го представили? По принцип, да, първата му самостоятелна изложба при нас беше 2018, но ние работиме с него 2014, когато направихме една изложба, която беше курирана от млади автори. И млади избират млади. И всъщност младата публика го избра него, младите художници, и той участва в тази изложба. Младото изкуство като обект на желание се казваше изложбата. След това участва в един проект, който ние направихме отново с млади автори. Това беше изложба на постери в метростанциите. Софийските, то не, че има други, софийските метростанции в центъра и в покрайнините, и предизвика много голям интерес. Имаше много отзиви, снимки, публикации, беше много интересно. И така се стигна до първата самостоятелна изложба. Която е била озаглавена Еонът на постартист. Да. Тя също беше така приета с голям интерес и беше много, много приятно да се работи с него. Изключително точен, коректен, подготвен предварително, без да се налага да го притискаме. Готов ли си, както обикновено. Да го включим сега Явор Боянов в разговора. Всъщност, смъртта на егото е част от една трилогия, която започва с Еонът на постартиста, но за да не хвърляме много заглавия на публиката. Кажете темите, които ви вдъхновяват. Конкретно за тази изложба идеята започна да се заражда преди около 7-8 години. Винаги съм обичал психоделичната естетика и малко или много тя и преди е присъствала в картините ми, но исках да направя изложба, която да е изцяло вдъхновена от 60-те и 70-те години на миналия век, така наречената психоделична епоха. Това, което ме вдъхновява, не е само външната естетика на този период, но и тези тогавашни идеи за разширяване на съзнанието и заличаването на границата между аз и външния свят. Основното вдъхновение за изложбата бяха книгите на британския философ Алан Уотс, неговите идеи за илюзорната природа на аза, но също така и музиката на Битълс и в частност филма «Жълтата подводница» с тяхно участие от 1968 година. Той е известен анимационен филм. Темата на изложбата е това дълбоко трансцендентно състояние, известно като смърт на егото или разпад на егото, при което човек почти изцяло губи, или не почти, изцяло губи
усещането си за отделеност от останалия свят, за индивидуалност. Но тъй като самият аз не съм изпадал в такова състояние, се наложи да създам един образ, в който да се въплатя. И така, това е една абстрактна... подпис. Да, това е една абстрактна същност, която така се и подписвам в тази изложба, психонавт, условно наречена психонавт, която преминава през този разпад на егото и може да се каже, че изложбата е една артистична интерпретация на това състояние. Измислили сте си и специално за тази изложба. Да, тази изложба. Така се подписвате и този персонаж, през който влизате. Добре, каква е връзката с трилогията? Еонът на постартиста, след това сте направили още една изложба, плата или абсурдното съществуване на неосъзнати парчета месо. Неосъзнати парчета месо, да. Изложбите не са замислени предварително като трилогия. Всяка една от тях се появяваше интуитивно, бавно във времето, защото аз работя основно с интуицията си и едва към края на работата по тази изложба почувствах, че те са свързани. Може би образуват, трите заедно образуват една цялостна структура, която представлява едно изследване на съществуването в три различни перспективи. В Еонът на постартиста представих, през 2018 година, образа на свещеното дете. В личната ми митология, понеже аз изграждам лична митология с творчеството си, този персонаж представлява една метафора на артистът, на творецът, който е способен посредством изкуството си да придвижи духовното усъвършенстване на човечеството. В следващата изложба Платта от миналата година обрисувах един постапокалиптичен свят, в който хората, вследствие на своята свръхфиксация върху материалното, са се превърнали буквално в едни парчета месо. Отдалечили са се от духовната си същност, от истинската си същност. А тази изложба, стигаме до смъртта на егото, може да се каже, че тя представлява, така да се каже, едно разпадане на оста, по която са подредени предните две изложби. Казвате, че тази ви е най-абстрактната, но пък много конкретни заглавия има, които разказват цели истории, които зрителите могат сами да дойдат и да прочитат и да открият своите. Заглавията търсих да има точно тази закачливост и шеговитост на жълтата подводница, но в същото време исках да звучат като будистки колани. Да цитирам едно-две. Планетата, която брои наобратно от безкрайността към себе си, или пък Луна паркът на мокрото куче. Но това са заглавията тук в изложбата. Добре, вървим към финал на нашата среща. Изложбата е до 1 юли, продължава тук в галерия Ракурси. Занимавате се и с кино. Надявам се да чуем новини и оттам в бъдеще, свързани с вас, и да продължите с изложбите. Добре, много ви благодаря. Благодаря и аз. Покана до 1 юли тук в галерия Ракурси.